Но едно е важно, винаги да си в пътя. Лесно ли е, трудно ли е да си в пътя? Да не се отклоняваш. Може би на някой от вас не е лесно тази вечер. Може би някой си казва, не ми е до хваление. Точно тогава е време за хваление. Точно когато не ти е до хваление, е време за хваление. Защото точно то разчупва нещата. Помнете Ерихонските стени. Беше време за битка, не за обикаляне, не за викане. Само, че битката нямаше да помогне, а хвалението помогна. Йосафат, помням, започнаха да хвалят Господа. Поставиха засади и врага беше поразен. Приятели, мисля, че всяко време в нашия живот е добро за хваление. Защото той е част от този път, по който вървим. Пътя Христос. И колко е хубаво, когато сме обърнали гръб на всичко. И вървиш към Него. Към кръста. Не се обръщаш назад. Какво е било? Не се обръщаш към Содом и да съжаляваш за нещата от света, които си можел да имаш. Не се обръщай на там. Твоето бъдеще не е там. Твоето минало може да е в света, твоето минало може да е в греха и е било там на всички. Не сме били в тинята и душия, че и отвъд. Но това е нашето минало. Не се обръщай назад. Нашето бъдеще е спасението. Вечният живот. Вечният живот с Исус. И той не започва, когато влезе в небето. Вечният живот с Исус започва от тук на земята. Той е започнал за теб и за мене. И колко хубав е този път, за който говоря. Защото този път започва тук от земята и продължава горе в небето. Някои са по-назад, някои са по-напред в този път. Не е вярно, не е важно колко напред си, колко назад си. Важното е да не губиш пътя. Някои са повече израснали духовно, други сега са, започват са духовни бебета. Не е важно. Важното е да си в пътя. Да си в спасението. А другото, което е важно е, освен да познаваш Христос, втората заповед, коя беше? Втората заповед беше ближния. Да обичаш другия, брата, сестрата, ближния. Да ти харесва да си с него. Знаете ли, с най-добрите приятели, хората, които най-много обичаш, когато се събирате, не ги питаш какво ще правим. Като се съберем, ще решим. Или даже нищо да не правим. На хората, които най-много обичаш, не е нужно да правиш нещо с тях. Само да стоиш с тях. И е толкова хубаво. Нека така да бъде и между нас, мили приятели. Да хвалим Господа заедно. Да не е хубаво, просто сме заедно. Това е пътят. Любовта е пътят. Любовта към Бога, любовта към ближния. Тая вечер сме събрани да направим и двете. Имаме привилегията, че можем да направим и двете. Да прославиш Господа, да издигнеш Неговото име и да се радваш, че си с брата, с сестрата. Радвате ли се, че сме заедно? Ами, ще ви повярвам при едно условие. И аз имам условия. Само Божията любов е безусловна, аз имам условия. Ще ви повярвам, ако видим по-напред заедно с себе. Защото така изглежда сякаш, че абе в една зала сме, ама не сме заедно. Хайде да се съберем. Идеята е да е непринудено. В смисъл, по-близко. Да няма някаква рамка. Малате, заповядайте напред. Абе, започнай да ви вярвам, че се обичаме. Започнай.
ние, които са били по комунизма, не знам дали помните, събирали сме се на какви ли не места. Събирали сме се в някои църкви, помня една църква в Димитровград. Тя беше в подземие почти. Нали? Мазе. Толкова хора беше пълно. Ма не че някой гост има, просто толкова хора имаше в църквата. Пълни са седалките, пълни са пътеките и се става на пътеката и така те притискат от всякъде. От време на време чувстваш каката се във въздуха. Защото от тук така се притискат от всякъде и ти е хубаво. Нека да не е хубаво да сме заедно. Нека да не е хубаво да бъдем до другия. Да можем да го наречем брат, да го можем да му кажем сестра. И не само да му кажем. Да го чувстваме така. И той не е съвършен, както и аз. И той не е съвършен, както и моят плътски брат не е съвършен, но сме си брати. И аз не съм съвършен към него, но сме си брати. Затова използвайте това време, вървейки по пътя, да вървим заедно, по-лесно е. Невъзможно е да вървиш сам. Паднеш, кой ще ти вдигне? Казват, Господ! Не е така. Ако беше нужен само Господ, Господ нямаше да каже за Адам, не е добре за човека да е сам. Ако беше нужен само Господ, нужен ти е ближния. Нужен ти е. И ако не си го осъзнал, расти духовно и ще го осъзнаеш. Това, което ми се бе в сърцето тая вечер, просто да го издигаме. Просто да го хвалим. Просто да го видим на трона. И когато го виждаш там с вяра, това е достатъчна причина да го хвалиш. Ще го хвалим ли? Амин? Алелуя. Аз си спомням, като дете, майка ме водила на църква и нямаше място. И сме стояли и тук, на тези стълби, брат ми като деца. И благодаря на Господа, че Божието Слово заработи в сърцето ми, макар и по-късно. Благодаря на Господа, че го познавам. Благодаря на Господа, че ми помага да го търся. Не ми е лесно и на вас не ми е лесно. Не ни е лесно, много са житейските грижи. Много са нещата, които ни отвличат от Бога. На твърде много очаквания трябва да отговаряме. Но нека да отговорим на Божието очакване. Нека да сме тук заради Господа. Нека да принесем жертва, каквато Той заслужава. Жертва от устни, дух съкрушен и разкаян, сърце съкрушено и разкаяно, такова каквото идва с благодарност към Бога. Сърце, което във всичко, във всичките си пътища признава Господ като свой татко, като свой изкупител, като този, който бди над живота му. Сигурна съм, че всеки един от нас има много опитности с Господа, много. Сега сме тук, за да му благодарим. Сега сме тук, за да може всеки един да бъде насаме с Бога, макар и между толкова много, но свои си, защото сме едно семейство. Няма да гледаме другия, няма да си мислим другия какво ще си помисли за моето стоение пред Бога, защото ние стоим пред Бога. Дошли сме заради Господ на силите. Дошли сме да се присъединим към цялото небе, към всички светии, които гледат славата Господня. Имаме такива, които сега гледат славата Господня. Реално виждат нашия Господ. И ние ще го видим реално. Но благодарим на Бога за тази жива вяра, за това, че ни помага от сега да вярваме в Него. Да се покланяме с дух и с истина. И да не гледаме на обстоятелствата и да не гледаме на себе си, защото сме слаби. Но Господ е силен, Господ е свят, достоен, достохвален, единственият, който царува на трон от праведност. Алелуя! И пред който всяка власт трепери. Алилуя, ние го познаваме. Той е близо пред тези, които го търсят с дух и с истина. Нека да имаме време, в което да му кажем всичко.
който иска може да коленичи, който иска може да танцува пред Господа, който иска може да ръкопляска на Господа. Нека да се радваме в Неговото присъствие. Всичко друго да остане назад и да сме ние и Бог. И вярвам, че Господ е приготвил думи на живот за всеки един от нас. Господ има отговорите, Господ има надеждата, Господ знае питанията ни, знае неуспехите ни, но Той е силен и мощен да ни избави и да се прослави. И дава много повече, отколкото сме очаквали или сме мислили. Благословен да е нашия Господ. Нека да се изправим и заедно да чуем Божието Слово. В Откровение 4 глава четем: и четирите живи същества, имащи по 6 крила, бяха пълни с очи наоколо си и отвътре. И те не престават ден и нощ да казват: свят, свят, свят Господ Бог всемогъщи, който бе и който е и който ще бъде. И когато живите същества принасят слава, почет и благодарение на този, който седи на престола и живее до вечни векове, 24-мата старейшини падат пред седящия на престола и се кланят на онзи, който живее до вечни векове, и полагат венците си пред престола, казвайки: достоен си, Господи и Боже наш, да приемеш слава, почет и сила, защото Ти си създал всичко и по Твоята воля всичко съществува и е било създадено. Алилуя, така е, Господи. Достоен си да приемеш почет и величие, поклонение на святото си име, Господи, Татко. Алилуя, Боже, толкова много имаме нужда от освежаване от Тебе, Господи. Толкова много имаме нужда да си починем в Тебе, Боже. Да изливаме сърцата си. Да се приближаваме, да влезем в портите Ти с славословие и в дворовете Ти с хваление, Господи. Да принесем дължимата на името Ти слава, Господи, Татко. От века и до века само Ти си Господ и само Ти си достоен и пред Тебе ще се преклони всяко коляно. О, Господи, благодарим Ти за Твоята истина, за Твоята пречудна милост, за откровението Ти, Господи, за откровението да Те познаваме, с това, че Ти дойде, Господи, и наистина отне каменното сърце и положи в нас меки сърца. Господи, учи ни да ходим близко с Тебе, Боже. Говори на сърцата ни днес. Говори ни, Татко. Помогни ни, Господи, да имаме едно изпълване със Святия Ти Дух. Алилуя, в името на Исус Христос, да има свобода в Твоето присъствие, да има пълнота от радост в Твоето присъствие, Господи, да всеки да се възрадва в Тебе, Боже. Отмахни тиготите, Татко, отмахни бремената, Боже, нека радост от Твоя престол да дойде за излива върху нас, Господи. Алилуя, Боже, благодарим Ти за помазаника Исус Христос, благодарим Ти, че Той е в живота ни. Благодарим Ти, че Твоето царство е вечно и непоклатимо, Татко. Алилуя, че ние не сме поданици, Боже, на този свят, на това царство, на тая земя, но ние сме поданици на небесното царство, което е на правда, на мир и на радост в Святия Ти Дух. Алилуя, приеми, приеми, приеми слава. Слава на Господа, слава на Господа, слава на Господа. Алилуя, величая душата ми, Господа. Покланя се пред Тебе, Спасителю мой, защото Ти отне вината на греха ми, Господи. Ти ме изкупи от робството на греха и Ти ме постави в Твоята вечна слава, в Твоето царство, Татко. Благодаря Ти, Боже, за Святия Дух. Благодарим Ти, Господи. Алилуя, Боже. Алилуя. Само Ти си достоен, Татко. Алилуя.
Слава.
спасени. Покланят се пред трона и хвалят с песен вечна Агнеца. Преминалите в слава и бъдещи свети ще хвалят с песен вечна Агнеца. Тържествен глас, защото Всевишният Господ е страшен.
Велик цар е на цялата земя. Покори племена под нас и народи под нозете ни. Избра за нас наследството ни, превъзходната земя на Яков, когото възлюби. Възлезе Бог с възклицание, Господ с тръбен глас. Пейте на Бога, пейте, пейте на нашия цар, пейте, защото Бог е цар на цялата земя. Пейте с поучение. Бог царува над народите, Бог седи на святия си престол, началниците на племената се събраха като люде на Бог Аврамов, защото земните защитници принадлежат на Бога, който е превъзвишен. Ти си славен Бог и Спасител, ти си
Чудесен Господ имаме. Чудесен Господ, който знае всичко. Сега е времето да му благодарим. Той всичко знае, знае нуждите ни. Алилуя, нека да се радваме, Господа. Всеки жив от душа да хвали Бог. Алилуя! И всеки жив заради Господа от душа да хвали Бог. Алилуя! И всеки жив от душа да хвали Бог. Алилуя! И всеки жив от душа да хвали Бог. Алилуя! Хваля Те, Господи, в радост и Бога. Хваля Те, трудния път към
Изкупени сме, новородени сме. Халилуя, Господ е приготвил ново име за всеки един от нас. Халилуя, чудесен Господ имаме, който ни познава по име. Знае сядането ни и ставането ни. Халилуя, халилуя. Веселете се, Господа. Халилуя, да му благодарим. Душите ни прелива радост, уверени.
възлюбени сме. Ето това сме ние, нашия Господ. Възлюбени. Всеки един от нас. Възлюбен. Халилуя. Обикнат. Привлечен, изкупен, новороден. Халилуя. Спасен. О, Господ, нови създания сме. Слава на Бога. Халилуя.
Слава на Бога! Амин, слава на Господа! Изобщо не съм подготвен. Но след такова помазано хваление, не мисля, че ще остане стена, която да бъде цяла. Искам да ви насърча и да потвърдя думите на брат Янчо. В Еклесиаст 3 глава пише, че има време за всяко нещо под слънцето. Знаете, време за смях, време за плач, време за събиране на камъни, време за хвърляне на камъни и така нататък. Дълги са стиховете. Но единственото нещо, което не е излишно и абсолютно по всяко време, винаги е време за това, е хвалата. Хвалението. Защото, наистина аз съм съгласен с брат Янчо. Може да сме тъжни. Може да минавам през трудни моменти. Може да сме на върха на щастието. Хвалата е най-хубавото нещо, което може да отдадем на Бог. Защото Той заслужава. И не само да пеем думите, които изписват на екрана, но и да вярваме това, което пеем. И да го пеем с искрено сърце. Амин? Амин. Бъдете благословени. Никога
има битки. Но Словото ни казва, че боят е на Господа. Боят е на Господа. И ни е дал духовни оръжия, с които да воюваме. Дал ни Неговото Слово, за да можем да устоим срещу хитростите на лукавия. И като надвием над всичко, да победим. Господ битка не губи. Възложи на Господа това, което ти е възложил, и Той ще те подпре. Не ще е допусне да се поклати праведния. Познавам един човек в тази зала, моята си кърва, благодаря на Господа за нея, която е преживяла Божието чудо в живота си. Детето ѝ е било болно от рак, но Господ го е изцелил. Благодаря на Господа, искам да ви насърча, че за Господ рака нищо не е. За нас звучи страшно, но за Господ нищо не е. И много са важни молитвите на светиите, защото църквата, Божията невяста е ходатайствала за нейното дете. И Господ е чул молитвата и го е подарил. Искам да ви насърча. Възложете ги тези грижи на Господа. Възложете децата си на Господа. Възложете ги. Оставете ги в Неговата ръка. Те не са наши. Ние сме само настойници. С Божия помощ, добри настойници. С Божия помощ. Господ е вдъхнал живот във всеки един от тях. Господ ни ги е подарил. И Той ще ги доведе при себе си. Господ чува молитвата. На праведния. Алилуя. Праведни в Господа. Алилуя. Които ходят в Божията слава. Които ходят в смирение. Ходят в послушание на своя Господ. Алилуя. Господ ще ги доведе. Господ е довел мен. Довел е всеки един от нас. Употребил е майки, бащи, баби, дядовци да посяват семето на правдата. Алилуя, но Господ прави да произрасти и Господ привлича при себе си. Алилуя. Благодат идва, щом съм под атака, и тя от Господа. И път, когато издигат се стени, заедно с мен, водите на морето.
Мисля си за Сидрах, Месах и Авденаго. Дали имало момент в техния живот, когато са били по-близко до Бог от този момент в пеща? Колко странен парадокс, че някой път най-трудните моменти в живота ни са тези, които ни водят най-близко до Бог. Момента в пеща. Да ходиш заедно с, по думите на Навуходоносор, един, който прилича на син на боговете. Толкова близко с него. Толкова близко до него. И си спомням думи на пастир Чарлз Спърджън. Един ден, когато се движи с коня по полето, вижда една странна картина. Един на лисица ли, не помня, полски звяр обикаля около един трънен харас. Обикаля. Той се приближил да види какво се случва. Това, което видял, е на птица. Свила гнездото си вътре с малките, вътре в трънения харас. Лисицата обикаля, но не може да мине през трънените. И той казва, свийте вашите гнезда в трънения венец на Исус и никой враг няма да може да ви докосне. Някой път най-трудното място е най-благословеното място. Най-големия огън те води най-близко до Господа. И тогава ще кажа, да благодарим на Бога, че в огъня е с нас. Че не сме сами в огъня. Бог да ни благослови. Сих светна образен остана човешки хълби богатства пари не стигат разбра. Oh.
добрина е, я научихме чрез свещеното писание или чрез някой, който ни е разказал за нея. За тази чудна любов, изявена чрез жертвата на кръста. Благодарим ти тази вечер за жертвата Исус Христос. Съвършената жертва, която направи възможно да имаме близост с Тебе. Съвършената жертва, чрез която пристъпваме към престола на благодата, за да намерим милост и да получим благодат, която да помага във време на нужда. Благодарим Ти за кръвта на Христос, Божия агнец, който понесе нашия грех, моят грех, грехът на всеки един, който изповяда пред Теб и каже прости ми. Благодарим Ти за Твоята прошка, Господи. Благодарим Ти за Твоята грижа, Господи. Благодарим Ти, че не водиш и макар понякога да се спъваме в пътя, когато ние сме взели решение да стоим на пътя, Ти си този, който не привдигаш и не помагаш да останем там. Благодарим Ти за чудната Твоя благодат, Господи. Благодарим Ти за виделината на света, които сме ние чрез Тебе. За това, че Ти си в живота ни и променяш нашата съдба, правиш един божествен живот за всеки един, който предаде на Теб своя път. Благодарим Ти. Благодарим Ти за божествената съдба. За това, че Ти ни прие, каза, дойдете при мен всички, които се трудите и сте обременени. И аз ще ви успокоя и ще намерите покой на душите си. И ние дойдохме, Господи, млади и стари, богати и бедни, болни и здрави. Дойдохме, Господи, пред Тебе и намерихме всеки според нуждата си. Който имаше нужда намери насърчение. Който имаше нужда от изцеление, намери изцеление. Който имаше нужда от път, намери водителство, намери посока. Който имаше нужда от семейство, намери семейство. И Ти благодарим, че Ти си, който поставяш дом самотните. Благодарим Ти, Господи. Слава да бъде на Тебе. Най-вече отново Ти благодаря за любовта, за вечната, прекрасна любов, с която ни възлюби. Боже, прекрасна е любовта Ти. Прекрасна е любовта Ти. И Ти си прекрасен, защото Ти си любов. Прекрасна е любовта Ти, която ни призовава към това да се обичаме, да се приемаме, да имаме правилно отношение един към друг. Да имаме правилно говорене един към друг. Благодарим Ти за любовта Ти. Искаме да Ти помолим, помогни ни да продължим да Ти се покланяме с Духа истина. Помогни ни да успеем да Ти поднесем тази жертва на хвала. Плод от устни, които изповядват Твоето име. От звуците на инструментите да Ти хвалим, да Ти се покланяме, да Ти издигаме, да се радваме в Теб. Защото да се радваме в Теб е сила за нас. И Ти молим, Святи Душе, помагай ни Твоя плод да бъде явен в живота ни. В името на Исус. Благодарим Ти. Амин. Изгубен в този свят, я покаян и след.
Аз съм много благодарна, защото може би две седмици слушам различни така проповеди, било тук в други градове в България, било извън рамките на страната ни. Ето и Иво Шатровски като дойде и той всичко говори за хвалението. Поне при мен две седмици всичко, което идва към мен е свързано с хвалението и за това колко силно оръжие от една страна, от друга страна колко е приятно за Божиите уши и колко радва Божието сърце. И съм много щастлива, че имаме такова време заедно сега. Другото нещо, което така ми се искаше да кажа, беше в Стария Завет, като се върнем, свързано с писаната, която следва. В Стария Завет се казва, че Мойсей свърна да види това велико явление и видя храста, който гореше и не изгараше, и видя Господа, който го призова, беше на свята земя, знаете. В Новия Завет пък ми се ще да прочета нещо, което още от младежко пони така е проповядвал и много силно се е запечатал в сърцето ми. В Откровение, в първата глава, когато Господ така говори на Йоан. Тогава се обърнах да видя откъде идва гласът, който говореше с мен. И като се обърнах, видях 7 златни светилника. И сред 7-те светилника стоеше един, подобен на Сина Човешки, обличен с дълга от глезените дреха и препасан около гърдите с златен пояс. Главата и косите му бяха бели като бяла вълна, бели като сняг, а очите му като огнен пламък. Нозете му бяха като лъскава и пречистена в пещ мед, а гласът му като шум от стихийни води. Той държеше в дясната си ръка 7 звезди, а от устата му излизаше изострен от двете страни меч. Лицето му сияеше като слънце в силата си. Когато го видях, паднах при нозете му като мъртъв. Той постави върху мен дясната си ръка и каза: не бой се, аз съм първия и последния. Аз съм живия. Бях мъртъв, но ето жив съм завинаги и имам ключовете над смъртта и над ада. Me
sone mentare kai alleluia per i te te masei tu mascinde rilegata alleluia alleluia marite drumo sei vandoro moscegata alleluia alleluia ramamare arute pedregata alleluia so mai solva di mescia a di me santo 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 ne mentari le chiri padre doma sceri cantoro possidere le mai so alleverenta sotto con mascia santo vedi mai te chedoro monte alleluia padre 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 vai santo da baricali vetturo boschei alleluia da te всичко предаваме, Господи, вода машия тека, но майте вадри маситер, йоко румонте, алилуя, мойте вере машия, да, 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 тук и месая, мойте веру кумашей, алилуя, о май гад, у масиде вадру косей, събари крепости, Господи, събари крепости, животите ни, събари, Господи, събаре, Боже, искаме да бъдем като напоява на градина пред Тебе, Господи. Искаме, Боже, да прелива чашата ни в Твоето присъствие. Нуждаваме се, Господи, Татко, нуждаваме се, Боже, от радостта, от спасението Ти. Нуждаваме се, Господи, да ходим в радост, да ходим в пълнота от радост, Боже. Алилуя, Господи, Татко, искаме да бъде изписано на лицата ни, че сме имали срещи с Тебе, Господи. Алилуя, искаме в живота ни че се срещаме с Тебе, Боже. Алилуя, живот, живот, живот. Алилуя, напълно предаване. Живот на следване на Господ. Защото Исус Христос се отрече от славата си. Алилуя, заради нас. Исус Христос остави славата си. Остави я. Алилуя, и дойде да ни спаси, да пожертва. Алилуя, алилуя, и сега Господ царува. Исус Христос е жив и днес и Той царува. Алилуя, нашия Господ царува. Алилуя, царува. Царува Исус Христос, царува. Алилуя. О, Господи, развързвай сърца, Боже. Развързвай, Господи, развързвай от тук нетяване. Развързвай, Господи, Татко. Алилуя, Боже, харима сето. Искаме, Господи, като при капалнят на Боже. Алилуя, раздвижи ни пътите от Тебе, Господи. Бъдите вътре в нас, Боже, и това, което не се движи, нека да бъде раздвижено, очистено от Тебе, Господи. Живи потоци да текат от отровата ни. Алилуя, живи потоци от Господа. Алилуя, чрез Исус Христос, чрез Святия Дух. Алилуя, Дух на надежда. Алилуя, жима сорека. Алилуя, хаора майше. Алилуя, Господи. Чрез Духа си,
ще следвам. Разби крепостта на всяка заблуда и всяка лъжа, чрез истина рухва. Тебе ще следвам. Тебе ще следвам. Разби крепостта на всяка заблуда и всяка лъжа, чрез истина рухва. Тебе ще следвам. Тебе ще следвам. Разби крепостта на всяка заблуда и всяка лъжа, чрез истина рухва. Тебе ще следвам. Тебе ще следвам. Бъдвай в мен, Исус. Промени ме чрез духа си. Промени ме чрез духа си. Препътвай в мен, Исус. Промени ме чрез духа си. Промени ме чрез духа си. Което иска да, да насърчи. Ако Господ е говорил на някой, имайте свободата да го споделите. Има смисъл да се смиряваме пред Господа. Необходимо е в живота ни да се смиряваме под мощната ръка на Господа. И Той ще ни възвиси своевременно. Халелуя пред Господа. Халелуя. С пълно предаване, с истинско следване на Бога. Послушание. С нераздвоено сърце. Халелуя. Познавам повече.
греха на света. Измиваш неправда от мен. Заливаш ме с безкрайна любов. На теб, Исус, аз предавам днес своя живот. Искам да нещо да благодаря на Господа.
последната година, не тази, беше доста тежка за мен, физически. Няколко пъти се навехвах крака на едно и също място. Има болеше с месеци и не минаваше. Подът ми е крака и съм се отчаял, имаше и други проблеми. И се чувствах, може би, като Гедеон в Лина, като тето. Там трябваше да мачка грозде за вино, а той се криеше да смачка пшеница, за да имат хляб. Едат, криеше се от филистимците. Или може би като Моисей, 40 години пасе овцете. Всеки ден, едно и също. И сигурно си казваше, достатъчно съм живял. Случва се нещо. Господ идва, изпраща ангела си и казва на Гедеон: мъжо силни и храбри. Къде е Господ, казва? Къде са великите му и славните му дела? Обаче Господ видя потенциала в него. И Гедеон стана този, който Господ видя, че може да бъде. Моисей живя 40 години в египетския двор, в смисъл сред елита. Видя най-хубавото от този свят. После паса овцете на тъста си 40 години. И се каза: доволно съм живял, най-вероятно. Има и псалом за това, мисля, че от него. И в един момент Господ му даде, от този момент обнови силите му и му даде още 40 години, които струваха много повече от 80-те преди това. И Господ и днес каза на всеки: ти можеш да си в Лина, да се криеш сега. Може да си в дупка, може да имаш проблеми. Обаче ако чакаш мен, ако се укрепиш в мен, както Давид в един момент се укрепи в Господа, каза Словото, тогава Господ идва и те освобождава от болести. Дава освобождение от проблеми, дава надежда на този, който си мисля, че вече до тук му и предела, не можеш повече. И се надява, може би, на че ще му е по-лесно, ако примине при Господа. И такива черни мисли са ми идвали. Някой ще си каже: ти си млад. Да, млад съм. И благодаря, че Господ ми преодоля, ми помогна да го преодолея това. И сега имам сила в него. И ако съм жив, то е защото той дава пулс на сърцето. И всеки един от нас е жив и има дъх в себе си. Само заради Господа. Това е причината да сме живи, да го хвалим. В устата на младенците и сучещите приготвил си хваление. Защо? За да накараш да мъкне врагът ти от мъстителят. Той идва да шепне отровни думи. Но Словото Божие казва да чакаме Господа и да се оповаваме на Него. И ние сме тук, за да хвалим Господа, не само сега. В идващата седмица се надяваме Господ да ни укрепява и да ни дава сили. И всеки ден ние да бъдем напоявани от Него. Да имаме сили в нашето ежедневие, за да вършим Неговата работа. И сега в Него, потопени във благодатта му, той да ни помага и да даде отговор на тези проблеми, в които ни виждаме избавление. Господ, сега в момента, за този крак, за който споменах, не знам кога, забравих кога, няма боли вече. Благодаря на Бога, мога да му се поклоня и крака да не ма боли, колената да не ма болят. Благодаря му за това. За мен е нещо. Защото в един момент всяко движение беше усилие за мен. Вече не съм така и виждането ми е, че
Господ, ще се грижи за мен и за семейството ми. Yeah.
моето сърце е. Си Ти, Господи. Нека да продължим. Цар на моето сърце. Огън в моите вени си. Живот си, той изобилен. Халилуя! И много повече, много повече. Даже ума не го разбира, но много повече си Ти. Халилуя! Халилуя!
Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, Небесни Татънце. За всичко Ти благодарим, Отче. Сърцата ни се преизпълнили със смирение, признателност, благодарност и любов към Тебе. Живия Бог, възкръсналия Господи. Благодарим Ти, Небесни Татънце, за всичко. За слънцето, за въздуха, за водата, за насъщния, за духовната храна, която Ти ни храни, за материалната на трапезата ни. Най-вече Ти благодарим за това чудо на спасение, което Ти си извършил в нашите животи, Господи. Не поради заслуга или достоинство от наша страна, Ти си ни привлякал в Твоята кошара. Ти си ни простил греховете и си ни записал имената в книгата на живота на небесата. Толкова сме Ти благодарни, Отче. И ни достигат думите, Отче, с които да изкажем това, което чувстват сърцата ни. Но Ти си Бог сърцеведец и виждаш, че те приливат, Господи, от любов към Тебе. Помагай ни, Господи, да Ти бъдем признателни, да Ти бъдем верни, както си Ти верен към нас, Отче. Води ни, Отче, в Твоя път, Господи. В Твоя път, който Ти си определил за нас, Господи. В път на праведност, чистота, истина, свято, защото Ти казваш, аз съм свят Бог, бъдете и Вие святи. Помагай ни, Отче, да Те следваме, Господи, в покорство, в послушание, защото знаем, че Той е по-ценно от жертви, покорството от ластината на овни. Да Те следваме с признателни сърца, с благодарни сърца. Благодарим Ти, Отче, благодарим Ти за всичко. Благодарим Ти, Господи, за този дом, който Ти си ни подарил, за това духовно семейство, Небесни Татенци. Благодарим Ти за това време, което Ти ни подаряваш в общение, в поклонение, Господи, пред Тебе. Благодарим Ти, Отче, това време е неповторимо, Небесни Татенци. Ти ни изпълваш с Духа си, Господи. Чувстваме Твоята благодат, Твоя мир, Твоята радост се изпълваш сърцата ни, Господи. И сме Ти толкова благодарни, Отче. Благодарим Ти, Господи. Чудесен си, прекрасен си, толкова си добър и милостта Ти е вечна. Обичаме Те, Господи. И Те молим, помагай ни да не е голословна любовта ни, на дело да я показваме, Господи, с целите си естества да се прекланяме пред Тебе, Господи. С дух и истина, Господи. И с всичко да Те славим, да Те величаем, защото Ти заслужаваш, Господи. Господи, няма друг подобен като Тебе. Ти си царят на царете, Господ над господарите. Ти влезе в нашите сърца като цар и господар. Остани като такъв завинаги на трона в нашите сърца. Ти, Господи Исусе, си Бог наш, Господ наш. Ти си нашият личен спасител. Ти си нашият най-добър приятел, ходатай, закрилник, пазител, снабдител, изцерител, утешител, благословител. И цялата слава отдаваме на Тебе. Само на Тебе, Господи Исусе. На Тебе да бъде славата сега и завинаги. Алелуя! Амин! И ще завършим с първата песен, с която започнахме. Само Ти достоен си. Само Господ е достоен в живота ни. Да бъде хвален, да бъде величан. Само Господ заслужава. Всичко е от Него. Всичко е за Него и чрез Господ, нашия Създател. Нашия любим. Алилуя! Господ, който е любовта на живота ни. Алилуя! От Тебе всичко е.
беше чудесно и мани не се тръгва. Да си тръгваме или да продължим да хвалим Господа? Да продължим. Давайте, давайте песни, с които да хвалим Бога. Добър си и богат на прошка. Чудесне. Чудесне е Божието присъствие. Голяма лекота, наслада, голяма радост, Господа, мир, утеха, надежда. А отговори вярвам, че има за тези, които са питали Бога разрешение. Вярвам, че Господ вече действа. Може да не виждаме в момента, но Господ действа. Все едно.
безкрайна. Искрено желая да хваля Те с цялото сърце, опалям се. Всичко вътре в мене
наистина при кой друг да отидем, Господи. Само пред Тебе, Боже. Само пред Тебе всеки намира отеха. Само пред Тебе, Господи. Имаме избавление, Боже. Само пред Тебе, Господи. Колкото и страшна да е прогнозата, Ти казваш, че ще живеем. И когато Ти кажеш, ние живеем, Господи. Алилуя, Падре. Алилуя, чудесен си, Татко. Чудесен, чудесен. Наистина са велики и страшни дела Ти, чудесни. Как да не се боим от името Ти, Боже? Тебе всеки намира отеха и намира дом и намира прибежище, Боже. И при Тебе лястовицата събира гнездо за пиленците си. Та колко повече ние. Казваш, че космите на главата ни са всички приброени. И Ти знаеш. Ти знаеш това, което не сме казали, Господи. Има неща, които са между Теб и нас, Боже. Ние не смеем на друг и няма и нужда на друг да ги кажем. Но Ти всичко знаеш. Помогни ни, Господи, да извървим този път с Тебе, Боже. Без да се поклатим. Без да се поклатим ногата ни. Дори понякога да сме бутани и някога да падаме. Господи, помагай ни да се изправяме и да продължиме. С вяра в Тебе, Господи, без да се усъмним. Моля Ти Твоето живо слово, Господи. Много сериозно, Боже, дълбоко в нас да работи. Да разделя душата от духа. Алилуя, да разделя, да ни помага, Господи, Твоето слово. Да разпознаваме емоции. Да се разграничаваме от емоциите си, когато има нужда. И по духа Ти да ходим, по духа Ти и да живеем, Господи. Да бъдем водени от Святия Ти Дух, Господи. Помогни ни да живеем. Твои учените сме и така да живеем, Господи. Алилуя. Които носим това благовестие. Живота ни да бъде благовестие. Алилуя, тая блага вест, Господи. Нека да започнем, Боже, да спасяваме. Моля Те, Господи, толкова много има около нас. Толкова приятели имаме, Господи, които са видели Тебе в живота ни. Видели са, че Ти показваш милост, Ти подаряваш живота. И на техни нужди си откликнал, Господи. И те са Ти опитали, че си благ, Господ. Но са далече, Боже. Моля Те за всеки един от тях. Моля Те, Господи, това посято семе Боже да произрасте. Твоето Слово, Господи, да произрасте в тях, Господи. И да дойдат пред Тебе, Боже, всеки един от тях. Толкова много имаме скъпи на сърцата ни. Благодарим Ти за тези, които си избавил и си прибавил. Те моля, Господи, за всички останали. Ти чуваш всяко име, Господи, дори не изговорено, Ти го знаеш в сърцата ни. Всяко име, толкова много скъпи имаме. На сърцата ни, които се блъскат в този свят, огрешени, в безисходица, но далече от Тебе, Боже. Моля Те от към нас да се прославя Твоето име, Господи. И те да дойдат пред Тебе, Господи. През спасителната канара, Христос. Моля Те, Господи. Не става по-човешки. Искаме Ти да го направиш, Боже. Доведи ги при себе си. Изпращай им благочестиви човеци, които да им говорят за Тебе, Господи. И нека Твоето Слово да се съедини с вяра в тях, Господи, Татко. Моля Ти, спасявай бащи. Спасявай майки. Спасявай деца. Спасявай деца. Братя, сестри. Спасявай. Спасявай ги, Господи. Моля Те, нито един от тях да не бъде изгубен, Господи, но спасявай, Боже.
Спасявай ги, Господи, Татко. Няма да претърпим загуба, но победа имаме в името на Исус Христос Божий. Вярваме, че Ти ще доведеш всеки един от тях пред Тебе. Нас си довел, Господи. Ние не сме били лесни, но си ни довел при себе си. И тях ще доведеш пред Тебе, Боже. Алилуя! Господи, Татко, извеждай ги от гибелната яма. Господи, съсипвай лъжите на дявола в живота им. Съсипвай всяка лъжа, всяка крепост, която врага е издигнал високо, та да не могат да те познаят. Разрушавай всяка крепост в живота им, в умовете им, в сърцата им. Всяка заблуда нека да падне в името на Исус Христос. Благославяме всички тези скъпи наши. Господи, благославяме ги в името на Исус Христос да дойдат до познание на Тебе и стъпките им да се обърнат към Тебе, Господи, да тичат към Тебе, да тичат към Тебе. Ние ги извикваме да тичат към Тебе в името на Исус Христос. Алилуя, всеки да се покая за греховете си и да дойде при Тебе. Наистина да намери прошка от Тега спасение и да се обоим от името Ти заедно. Алилуя. Малко остана, Господи. Ти благодариме, Боже, че един ден ще видим лицето Ти. Ясно. Благодариме Ти, Господи, че Ти ни укрепяваш, изобличаваш ни, когато има нужда. Благодариме Ти за изобличението в живота ни. Нека това бъде непрестанно, колкото е нужно. Изобличавай ни, поправяй ни. Искаме да ходим без компромиси, в тясната пътека, Господи. Ти виждаш живота ни, Боже. Ако има неща, Господи, дори да не са грехове, а ежедневни неща, които ни отвличат от Тебе, Боже, помогни ни да се съпротивим на тези неща. Да ги премахнем от живота си. Да премахнем тези малки лисички, които изпояждат лозито. Да премахнем тези неща, които ни пречат да пренасеме много плод пред Тебе. Господи, помогни ни да внимаваме при гласа на изобличението Ти. Да сме готови да се поправим, да се покаем и да ходим както трябва. Искаме да ходим както трябва пред Тебе, Боже. Като богоугодници, Боже, да се боим от името Ти. Алелуя. Велики чудесни са Твоите дела, Господи. Мили приятели, днеска ходихме до Кения, благодарение на Деси. А хвалението ни заведе в небесни места, още по-далеч и още по-хубаво място. Господ ни заведе. Може би като Петър не искаме да направим ни шатри, да си останем тук. Но нашето служение не е тук. Нашето служение е навън, в семействата ни, на работните ни места, в училищата ни. Нека Бог да ни помогне небето да пренесем там. Приятна вечер пожелавам на всички и благословение за всеки. Бог да ни благослови. И ще завършим с велики и чудесни са Твоите дела, Господи. Твоите пътища.
се бои, от името ти, Господи, и да го прослави, защото ти си свят Бог, понеже всички народи ще дойдат и ще се преклонят пред те, защото се явиха твоите праведни съдби, понеже всички народи ще дойдат и ще се преклонят пред те, защото се явиха твоите праведни съдби. Велики и чудесни са твоите дела, Господи, о Боже, Боже всемогъщи.